Защо решихме да направим групата за личен опит Пътя на живота? Целият ни живот е осеян с емоционални моменти, през които преминаваме. Не винаги обаче успяваме да преминем през тях по здрав начин. Така се създават травматичните преживявания, които се активират винаги в подобна ситуация. Каква е целта на терапевтичната група Пътят на живота? Да преминеш отново през пътя на живота си, да преживееш онези моменти, които са оставили отпечатък в съзнанието и тялото ти, е като да се родиш отново. Кои са етапите на живота, през които ще минем в тези терапевтични сесии? Ще се родим отново, ще бъдем малки, ще преживеем връзката с родителите си, ще бъдем тинейджери и ще се бунтуваме, ще срещнем първите трепети на любовта, ще пораснем заедно, ще остареем и ще умрем, за да се родим отново. Ако това ти беше интересно и искаш да научиш повече за себе си, тази група е за теб. Сесиите ще се проведат в 8 последователни срещи всяка сряда от 19:30 до 22 часа. Започваме на 21 февруари. Ако имаш нужда от повече информация и искаш да се запишеш, можеш да се обадиш на посочените контакти в описанието. Очакваме те!